Роднинска връзка между онождането, оплождането, маркетинга и маркетинга. Качественият бизнес и качественото ебание си приличат последното. Всеки знае как, но само някои наистина го правят. От време оно човек може да си купи курва в Синджир на пристанището, но малко са онези, дето могат да ги продават. Истината боли, но анализ е възможен, стига прагът на болка да е висок и партньорката ви да се пречупи психически с побой при тъмния маркетинг и виж колко е манечок, нема да те боли при черния пиар. Разбира се, навсякъде грешният подход води до осиране. Намерете липсващото звено и го запълнете, ако ще с човекоподобна маймуна, рано или късно всеки ебе такава. Обграждането с красиви посредници от другия пол е ключово, за да може да си ги шибате по всяко време. Такова ще имате, ако преглътнете щуробаджа на щината, вместо да оставите семето и да покълне. Успешни масови продажби, успешен групов секс, се постигат само с добър пълномощник. Едно е вас и вашият партньор да ви държи за куровете 16 годишна ученичка, и съвсем друго да разчитате за това на старата си леля от провинцията, чиято квалификация се повишава с сваляне на ченето. Ако ще е путка, нека не е лелина. Ограничете избора си на партньор до след трети братовчеди, в противен случай рискувате провал с генетично обременен продукт или услуга. Тогава и вълшебната катерица Беатрикс не може да ви помогне. Внимавайте как поднасяте негативна информация на съдружниците си, при всички случаи на въпросите има ли продажби. И еба ли я? Хората очакват положителен отговор. Дръсанието е като пазара, агресивното навлизане крие своите рискове. Дали ще проникнете постепенно само главичката, мило, само главичката? Или ще и го намаате с променлив вектор на тягата, та после седмица да замете левия крак, като зомби от Resident Evil, зависи от това тесен ли е кръгът от накупувачите и колко сте надърен. Използването на лубрикант спомага за по-бързото и безболезнено запознаване с продукта ви. Не зацикляйте. Ако пазарът е преситен или е дошло, ограничете се до комплимент. Не се отказвайте и бъдете пробивни. Помнете, че и тая е писнала на некой. Бъдете експанзивни. Все пак, и тая не сте я ебал. Нищо в природата не се губи. Ебанието осигурява продажби, впоследствие продажбите осигуряват ебание. Личният контакт с обекта е курс 2 остриета. Един куфарен търговец е най-убедителен фейс-2-фейс, но изхабената енергия влошава качеството на дейността му към края на деня. Подобна загуба наблюдаваме и при пренасянето на сперма уста в уста, въпреки цялото старание на участничките да не капне, я нещо ще се разтече, я едната ще се прояви като егоист и тайничко ще запази малко за себе си, я носът и ще е запушени, освен ако газой не е в смукателен колектор, че трябва да глътне и да поеме въздух. Ако кихне, вече си е ебала майката. Най-добрите бизнес идеи се раждат в момент на вдъхновение след миг откровение. Едни продават сини сливи, на други им посиняват сливата до шибано мораво. При първите стоката е ликвидна, при вторите, колкото и да я лижеш, тя си седи. Иновативният подход помага да сте разпознаваема, ако не просто разнасяте праскови по домовете, но и позволявате на всеки да ви избие костилката, вие и пазарът ви ще бъдете вселената, разширяващи се, но по различен начин. Ставате ли маркетинга, поне като ви катерят, да си заслужава. Ако се справяте добре и искате да използвате момента на гребене на вълната, бъдете сигурен, че има вълна за гребане, тъй като в наши дни е модерно да я махат и да остава само основата за ебание. Специализирайте се и рекламирайте разумно, щом производствените ви мощности не достигат, по-добре е да корубите хубаво дъщерята, отколкото да протече и майка й, но конкуренти да я кърпят. Пазарен доминант се става с стока за точните хора на точното място по точното време. Продуктово позициониране е основен фактор и в ебанието. Ако нагодиш женицата като апострофората, input девайсът лесно може да аутсорсне генетична информация по коремчето й. Едно време сливите бяха за смет, сега са за сметки. Подобно твърдение се подкрепя от живия живот. Тая путка много арчи. Те ябутуши да не са от пича кожа, те толкова струват. Путката иска нов телефон. Влияйки на мозъците ни, индиректно путките движат краката, което ги прави основен опорно-двигателен елемент на пазарните и екосистеми.
И накрая, от вас зависи дали за клиентите и кравата у дома ви ще бъдете яростен бик от корида или кротък впрегатен вол.